Да, тук са вече с хора, дето искат да се създават проблеми. Аз преди малко бях предал, съм се обадих. Проблеми! Ей, чакай. Чакайте. Какво стана? Какво прави? Стига. Знаете, че нелегитимен митинга. Чакай! При всички положения спрямо организаторите ще има административна санкция, въпреки че те вероятно не са целели това, което се е случило, а спрямо извършителите на хулиганските действия довели до приемането на 5 човека в спешния център и оставянето на един човек с фрактура на носа за лечение в Бургаска болница, естествено наказателна санкция, съобразно всички законови изисквания. Били ли са предизвикани самите протестиращи? Към момента това е в процес на установяване, но от разпространените видеокадри е видно, че не можем да говорим за пряко предизвикване от страна на свидетели на Йехова, като към тях всъщност изведнъж се отправила тълпа, ескалирало е напрежението и се е стигнало до тези последици, които всички вече виждаме като факт. В действията на тези свидетели на Йехова разрешено ли е по закон? Полицията не е институцията, която дава разрешение спрямо една или друга религиозна група за провеждане на такъв тип тяхни богослужения. Друг е въпросът, че щом има разрешение за молитвен дом и за традиционни събирания, значи нещата законово са регламентирани. От тук насетне, ако организаторите на въпросната проява официално бяха поискали разрешение от страна на общината или бяха уведомили полицията за въпросното събиране на хора, щяха да се предприемат мерки и нямаше да се стигне до тези фатални последици. Всъщност се случи това, че митинга, който беше предвиден, свърши преди да започне, тъй като поради и за мен неизвестни причини ситуацията ескалира и се стигна до схватка, в която ме пострадали в болницата. Те са от страна на йеховистите. Митинга беше с цел да се покаже на сектата, че тя не е желана в Бургас, че хората са против техния агресивен начин на пропаганда. А вие поискахте ли разрешение от общината за този протест? Ние всъщност сме от първите, които се присъединиха към протеста, тъй като той започна да се организира в интернет. В интернет? Да. Кои други бяхте, освен вие? Имаше неправителствена организация, имаше и от бургаски фен-клубове. Да. От Фейсбук ли тръгна протеста? И във Фейсбук го има. Да.